Ей! Чоп! Къде се види? Чит! Браво! Всяка група започва заниманието с поздрав. Дайте да коня. Към мен всички. Кося по-близо, че не те хваща. Така, това е групата за бой с меч и щит. Сега ще направим малко заучаване. Давай. Силно! Бързо. Удрей. Ще ни удари. Давай, удрей. Айде. Тук е експозиционната маса, тук си имаме децата като багатури, облечени с автентични снаряжения. С ризници, с шлемове и оръжия. Как се отваря? Дръж за острията не го дръж. Вземи този меч. Този меч е реплика на меча на Хан Кубрат, който е хан на първата, на Стара Велика България. Горе, този крак го вдигаш, го даваш да помогна и на 3 скачаш върху коня. Тази ръка е отзад, другата отпред изправи гърба хубаво, изправи го, гледаш напред. Какво правите тук? Ами, тук протича обучението по езда, всички деца минават през първоначалното обучение по езда. Изправи гърба. Това е упражнението през мъчи кобила. Хайде, бързо заставай. Бързо. Това е полигона за стрелба с лък. Всеки багатур трябва да се научи да стреля с традиционен рефлексен лък. Силно опъвай! Браво! Само, че нещо не цели да мишените. По-надолу стрелата. Ай така между пръстите, изпън. Айде сега. Браво! Кой оцели мишената? Господина! Иване, горе! Горе, къде трябва да е стрелата, не я държиш. Двойките се справят по-добре от момчета. Ами нормално, това е интуитивна стрелба. Давай сега, силно, бам! Тук обучаваме групите на работа с бич. Както казах в началото, дай бичът зад тебе. Точно така. Да мини над главата ти. И когато дойде тук, просто го върни. Хоп. Е така и го връща. Да. Дай сега, дай, стигни малко. Дали правиш 10 си опори без проблем. Браво. Бихме се с мечовете и щитовете, победихме, никой от нашия отбор не беше мъртъв. Никой! Нито наранение имаше. Това е хубава война! Дайте! Ти как се казваш, бе? От кое училище си? От кой град?